Добър вечер, драги слушатели, отново сте с любимото си предаване. Тази вечер ще си говорим за представлението, на което присъствахме във вчерашната петъчна вечер, заедно с моя събеседник тук в студиото. Става дума за театралната инсталация «Времето на кварките» на Организация за съвременно алтернативно изкуство и култура 36 маймуни. Едно доста дълго, доста претенциозно наименование са си избрали тези артисти. Този така не особено успешен театрален проект, тези съвременни артисти си бяха поставили за цел да шпигуват разбиранията ни за време с най-актуалните теории на съвременната физика. Съвсем естествено, нищо подобно не се случи. Публиката беше въведена в порутената сграда на бившето кино Македония, където сред огромно количество прах, неясни експонати и объркани фрази беше отекчена до смърт. Имаше обаче един човек сред тези 70 души, драги слушатели, който очевидно по някакъв начин изпитваше удоволствие от това, на което стана свидетел, и това е Ивайло, който е тук при мен в студиото. Добре дошъл, Ивайло. Здравейте от мен. Именно заради това те поканих тук при мен, за да можеш да ми кажеш всъщност какво толкова ти допадна в това толкова прашно, объркано и недовършено театрално упражнение. Ами, на мен много ми хареса вчерашното представление, защото то се занимаваше с една много трудна за приемане проблематика и въобще концепции, но го правеше по един разбираем начин с изразни средства, които са разбираеми, нямаше формули. Разбираеми, казваш, явно ти е допаднало това толкова повърхностно изпълнение на двамата танцьори. Танцьорите, всъщност на мен танцьорите много ми харесаха наистина, но първо, че те бяха главния герой в това представление, защото те бяха елементарните частици, които ни разказаха историята. Значи всъщност се оказва, че тяхната хореография била толкова елементарна, защото те е трябвало да представляват елементарни частици. Това е било преднамерено. Да, но имам предвид, че под елементарни аз нямам предвид това, което вие налагате, че повърхностно и просто. Под елементарни в физиката си има предвид, че елементарните частици са основния градивен блок на Вселената и те изграждат материята и взаимодействията. Добре, но ти явно си погледнал по един научен начин на цялата тази инсталация, а имаше ли някакъв театрален жест, който да помогне и на останалите просто смъртни в залата да разберат, че става дума за наука? Имаше ли такъв ход? И аз съм просто смъртен, но относно въпроса ви, цялото представление беше пълно с препратки, с жестове, но да, дори още в самото начало то започна с отваряне на шампанско, което така както шампанското даде начало на представлението, така и големият взрив е дал началото на Вселената. И това беше една много силна метафора, която свърза. Значи имало е един закодиран театрален ход, който е бил шампанското, което гръмва в началото на това представление, както нашата Вселена е започнала с големия взрив. Големия взрив, който е дал началото на Вселената. Драги слушатели, имате възможност да се включвате. Даже тази вечер можете да задавате някакви общи въпроси от областта на физиката, защото човекът при мен в студиото явно е физик. Здраве, да, физик съм.